Здравейте хора, аз съм Panda Gaming BG и днес мисля да започна поредица на Minecraft Pocket Edition на Survival, много ясно. И ще създам world пред вас, както виждате. Ще го кръстим Epic Survival. Epic Survival. Да нека да бъде 6-3-7-4. Не знам. Така. Чакаме. Окей. Ето го и нашият world. Малко да заредят чънковете. И ще се насочим към ето това дърво там. Само да си така. Чупим дървото. Да, аз съм нов в YouTube. Почнах, вчера. Направих нов канал. И ще продължим с снимане. Много търсих, едва намерих. Да, така. И сега снимаме. Най-много епизоди ще са по 10 минути, защото и там от училище някъде да ми стане време. Половин час клип без това няма как да го кача, смисъл ще ми отнеме време. Ще снимаме в сър и на други игри, също и на така. Ще снимам други игри, в други сървъри ще снимам на Nucleo. Ще снимам с други хора. И така, ще почна да се развивам. Да успея да се развия долу-горе. От телефон съм, както виждате и тук горе. Може и да снимаме през скейт между, защото е много яка. Фак. Да си много добър. Така. И да. Надявам се да ви харесват епизодите. Много се притеснявам в момента, не знам защо. Така. От. Окей. Майнкрафта ни лаг. Ще няма повече дърва. Хайде да се чупим. И сега къщата ни може би ще е под това. Теди тук. Така ще направим. И 3 дърва. Сега правим си крафтинг. Обработваме всичкото дърво. Правим пръчки. Още еднъж. Меч. И кирка за сега. Защото кошката да убием.
После да отбием ето тази прекрасна крава. После кога да отбием, гледам там на друг байом, както да, само на там на друг байом. Ще се тръгна тук. Или на тук, да. Според че в този байом, нали, тези байоми има най-много животни и затова пък така ще огладняваме с този спринт. Вижте кравата. Сега имаше още една крава тук. Ето е ние, трябват ни овце. Видяхме една овца вече. Или прасе. Овца е. Овца е лато при мен. Още овца ако има. Вау, тук е много добре между другото се живеем. А там ще направим мостче. Тук има катрека. Тук е много хубаво. Тук да живеем. Но първо трябва да намерим още вълна, защото като стане вечер да заспим. Хайде бе! Корчвам ли? Да. Хайде бе! Окей, съм мря. Трябва не още една. Но къде ще я намерим? Те ще я намерим, обаче. Не знам къде. Точно. Мога да спринтвам. Няма да съхбя храната. Като не изпече. Ето е и нашата последна овца. Овци. Хайде. Оп. Здравей. Така вече имам за него. Нека да се запитим там. Ще ни трябва слабове. Какво се случва? Падна някакъв лак изведнъж. Окей. Вай май накрая ще умрем от глад. Между другото, не, всъщност ще заселим и там. Тази дупчица. Много ми хареса как изглежда. Дано да не е мина, така. Има кол там и тук. И къде изкопаем малко кол? Малко тук. И вземем печка към магазин. Обязательно се да го направим поне 13 минути. Окей. Колко имаме? 9 даже. Ще направим печката. Окей. И да почнем да направим тази каштурка. Имам добри планове. Добри планове за тази къща.
знам защо има лак. Като този тук. Окей, така. Ще ни трябва пясък. Имаме си тук, там. Сега видим какво стане с храната. Това не е. Нека си направим легло за всеки случай, защото... Окей, вземам печката. Взимаме крафтинга. Хайде бе, така. Слагаме си леглото и заспивам веднага, защото от изродите. Той сме. Така, ще се получи добре тук. Ще продължим още малко. Окей, ако не бъгваш, ще е много добре. И тук е 1, 2, 3, но... Така, тук ще има една колони. Maybe. Тук отдолу правим дъски и далеч няма да ни стигне. Надявам се това да е за този кратък епизод, да се може би по-дълъг. Надявам се да ви е харесал. Изчакайте момент, оп. Е това бе. Така, аз бях Panda Gaming и до скоро.